35 са маркираните пешеходни пътеки в Шумен към днешна дата. От Общинското предприятие по строителство обясниха, че приоритетно се маркират пътеките около детски и учебни заведения, като тази на улица Август Попов пред детска градина Брезичка. Всяка есен това, което виждате като мероприятие, се изпълнява с цел да се подновят всички маркировки около детските заведения. Основно детски градини, детски ясли, училища. И след това предстои вече подмяна и оглед първо на вертикалната планировка. Тая, която има нужда от подмяна, от ремонт. И смятаме в, както и друга година, да се поместим в плана, който ни е спуснат от общината. Маркировката се изпълнява ръчно с съответните бои за това. Единственият недостатък е, че не се полагат така наречените светлоотразителни перли, за да е по-добра видимостта през тъмната част от денонощието. Със сигурност не е от този тип водни боички. Разредителя може би го усещате в момента, как ме реши. Това, с което разполагаме, към момента е прието и утвърдено от хората, които приемат нашата дейност. Така че нямаме право да си купуваме някакви бои, които не са годни за този вид дейност. Подновяването на маркировката ще продължи с работа в периферията на града и малките населени места.